Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Много така интересна и актуална тема повдига Владимир Първанов, който следи Формула 1 от много-много години и се интересува от това как успяха от Астън Мартин само за няколко години да изградят един добре работещ отбор, добре работеща структура, примерно мега структура като Мерцедес или Макларан, не успяват да открият най-добрите начини за работата на своите автомобили. Мерцедес вече втора година общо взето се лутат. Според мен първо има доста сериозна разлика между това, което е Мерцедес в настоящия момент и Макларан, защото Макларан е отбор, който те първа започва да се възражда или постепенно трябва да измине пътя, който вече в някаква степен Астън Мартин върви по него. И в крайна сметка интересно е това, че до края на 2023 година и двата отбора трябва да имат нови аеродинамични тунели, трябва да заработи новия симулатор на Макларан. Макларан чисто технологично поизостана в последните 10 години от топ нивото, на което се намира примерно Мерцедес, на което се намира Red Bull, Ferrari в някаква степен, чисто технологично. Така че Макларан има още така доста сериозни проблеми, които трябва да реши в организационно отношение. Макларан имаше проблеми с финансите допреди 2-3 години, докато Астън Мартин е в кривата на подобряване във всеки един аспект. Нали? В крайна сметка Астън Мартин е отбор, който строи в момента предприятие, т.е. почти започва да го завършва, но да речем още да го строи за 250 милиона паунда. Интересно е това, че примерно бюджетните ограничения ограничават това, което ти харчиш в хода на сезона в състезателния отбор, но никъде няма в правилата в момента ограничение за инвестициите, които ти правиш извън работата на състезателния отбор. Тия 250 милиона, които в момента са вложени в изграждането на Астън Мартин, те не влизат в бюджетните ограничения. Значи аеродинамичният тунел, който те правят, би трябвало да е по-добър от то, който има, значително по-добър от то, който има Мерцедес, който има Ферари. Да не говорим за Red Bull, които имат все пак една тръба, която съвсем не е толкова добра. Тя е доста стара като производство. Астън Мартин строи наистина изключителна инфраструктура. И освен всичко друго, чисто технически отдел на отбора, стъпка по стъпка започва да работи. Той се изгражда години, години, години и те събраха наистина изключителен брой специалисти, но така направиха Мерцедес през 2013-2014 година. Аз изпомням, примерно, едно събиране на Мерцедес, още Норберт Хаук беше и те до него наредени, и Рос Браун, един куп хора, които се питахме добре всичките тези инженери, какво ще правят. И Норберт Хаук тогава отговори, спокойно, за всички има достатъчно работа, ние ще подредим нещата. Да, някои от тях си отидоха, нали, тръгнаха по друга посока, но структурата се изграждаше доста години преди Мерцедес да стъпи на върха. И при Астън Мартин картината е същата. Ние говорихме в хода на състезанията колко много нови, изключителни специалисти успяха те да привлекат от другите отбори. Защото, окей, Дан Фелос, примерно главният технически директор, дойде от Red Bull, а с него дойдоха още 7 изключително квалифицирани, добри специалисти. Лизеха Лука Фурбадо от Алфа Ромео с огромния опит, който той има в технологиите, а лези в организацията на отбора. Просто така се изгражда всеки един отбор стъпка по стъпка, докато стигне до върха. Сега имат допълнителна енергия, примерно с присъствието на Алонсо. И това е нещо, което ги мотивира допълнително. Просто той има такъв начин на работа и на бустване на отбора, което по някой път нали, води до обратни ефекти, както се случи в Макларан в определен период от време, но като цяло нещата се развиват възходящо с съвсем различни ресурси, разполага Астън Мартин от това, което беше Racing Point, което беше Force India. Те даже мислят, че вече една най-малка част от самите процеси са в новото предприятие, защото това, което беше Silverstone изградено от Еди Джордан, то просто не е на нивото на модерно предприятие. Анди Грин правеше чудеса,
с автомобилите в последните години на Force India, защото, окей, да, те го обвиняха постоянно, копира един, друг, трети, но сега картината е коренно различна. При Мерцедес големия проблем не е толкова в технологията или в работата на отбора, по-скоро в тази избрана концепция на Майк Елиот, който искаше в някаква степен, според мен, да направи големия удар, да покаже нещо, което не е виждано, което е много по-добро от всичко останало, но което реално виждаме, че има проблеми все още да проработи на пистата. Дали изобщо ще се случи това, предстои да видим, дали пък те няма да се откажат напълно от тази концепция, но с отбор, като инфраструктура, той не е променен. Докато при Макларен, пак се връщам на тази тема, нещата още се изграждат. Окей, те имат там Джеймс Ки, нали, сега Андреа Стело е шеф на отбора, но това само по себе си вече води до не съвсем добре работеща структура, защото напускането на Зайдъл също си има своите негативни ефекти върху общата организация. Андреа Стело, в крайна сметка, е инженер, той не е тим ръководител от типа, който трябва да има един тим ръководител. Зак Браун си е друга така сфера на работа, по принцип има и Макларен, за съжаление, и технически, нали, структурно като автомобил не са на топ ниво, и организационно. Там има време, може би, не си спомням, мисля, че Мика Хакинен беше прогнозирал поне 2 години от тук насетне, докато Макларен се върне в добра кондиция. Макар че колата им сега в примерно Бахрейн съвсем не беше лоша, но не са в тази топ кондиция, която някога беше Макларен, нали, абсолютният еталон в повечето сфери на развитие във Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.